Здравейте всички! Днес ще направим крип на Майнкрафт. И аз съм Ния, познато като Little Rizzy BG, и братовчет ми Виктор, както го знаете, GTA V5. Не му знам пълното име как е. Но днес ще направим много хубав крип на Майнкрафт и да ви хареса. Някой ден ще направим общ крип и се надявам да ви хареса. Проверете канала ни и вижте криповете. Много ще ви харесат, мисля, но не знам. И съм много щастлива, че вече осъществих мечтата си да стана геймър. Виктор, братовчет ми, видях, че прави крипове само на Swing Kong, но ще направим и на Майнкрафт. Сигурно е направил на Майнкрафт също и на други игри, но за сега мисля, че прави само на Swing Kong. Сега да видим. Хайде! Някой път много закъснявам с включи играта. Ето. Аз имам само и нещата се вижда толкова. Вижте този меч. Маре. Виж това. Маре. Прилича почти като това истинското. Водата изглежда много истинска. Ще построим къща след малко и ще оцеляваме. Може да направят съвместимост. Може и след малко да играем Swing. И Виктор спечели. Той както прави крипове на Swing Kong, има и легендарни герои. Може да ги знаете, но може и да не. И аз имам само един, но Виктор няма. И сигурно ще играе с някакъв тъпе, защото всички са тъпи, освен легендарните. И дано ви хареса легендарния, който имам. Всъщност, учвам на Swing Kong. После ще дойдем на Майнкрафт пак. Само да зареди. Ето. О, нови герой. Еса. Има нови герои. Мога да спечеля. Да не спечеля пингвина или 100 или сърцата. Не знам. 250. Не, пропуснахме до гадост. Добре, аз да пропускам. Не, за малко. Беше малко близо, но нищо. Искам тук. Я да видим тук. Не!
О, много съм зелена с Линк Конг. Да ви кажа. Имам един приятел, който се казва Денис и той направо читва. На Том, той беше си изтеглил Том, играта, котката Том. Там беше хакнатата и имаше много пари и беше на 70 левел. Той много хаква. И сигурно го знаете, той си има канал също и се казва Дента БГ. Проверете го и той много се ригави. Много е тъп. Грозен. И смотан. Ненормален е направо. Не. Сега. Аз съм някак срамежлива и сега нещо малко ми тече сълзи. Не знам, просто сега се чувства. Нищо не ми течат сълзи, просто малко сега се чувствах, но не знам защо. Амаре. О, не, купрай. Стинка! Дай ми стинка. Тя много ги мразя. Как пречат. Не! За малко. Не, това го мразя. Те червените са много досадни. Трябва да бързаш като си на тях. Много е гадно. Не! Ужас. Не. Това ми е най-първия клип. И направо много забавно. Мисля, че някак сега се регавя, но не знам. Дано не мислите така, но мисля, че е малко вярно. Но пак, много по-гадно е на Денис. Ето и казах, Симона много се ригави, но не е вярно. Изобщо. Симона е отличничка и Денис е в моя клас и той направо пише направо много грозно. Даже госпожата няколко пъти му каза да преписва урока. Беше много смешно. Не. Загубих. Една стотинка, мале.